Ще обсъдим предстоящото първично публично предлагане на една много интересна компания. Airbnb е предлагаща възможности за краткосрочни наеми по цял свят. Включваме Борис Павлов, изпълнителен директор на Flat Manager, като разговорът с него не е препоръка за покупко-продажба на ценни книжа. Добро утро! Добро утро, Христо! Добро утро и на зрителите на Bloomberg TV България! Благодаря, че се присъединявате към нас. Господин Павлов, Airbnb избра за IPO-то много предизвикателен момент, когато туристическата индустрия изпитва силни негативни ефекти от пандемията. Как си обяснявате това? Има няколко причини Airbnb да избере точно в момента, в така може би най-трудното време за туристическия сектор като цяло, да продължи със своето планирано IPO. Всъщност, преди да спомена някои от причините, бих искал да кажа, че според мен и според много инвеститори, сега е и моментът да се инвестира в travel сектора, защото много от компаниите, които в момента, които са по-зрели компании, са на много ниска стойност, а също така и стартиращи компании в този сектор имат потенциала в момента, в условията на криза, да постигнат своите цели. Само за миналата седмица в стартиращи компании са инвестирани 68 милиона долара. Специфично за Airbnb, някои с основните причини, една главната може би сред тях е, че много от ранните инвеститори и служители на компанията чакат вече доста дълги години, за да реализират своите печалби. Има много сток опции, които изтичат, така че за да задоволи желанието на тези ранни инвеститори и на служителите, Airbnb трябваше все пак да пристъпи към първично публично предлагане. Друга причина е и рефинансирането на дълг, който Airbnb трябваше да вземе в началото на годината, за да се бори с пандемията. Как ще коментирате финансовите показатели на компанията? Приходи от 2 милиарда и половина долара за първите 9 месеца на тази година при 3,7 милиарда долара за същия период на миналата? Да, разбира се, има доста голям спад. Ако гледаме стойността на резервациите, която има в началото на годината, която е реализирана чрез Airbnb, дори тя е негативна през март и април месец. Това е защото те смятат в тези месеци и стойността на канцелираните резервации. Така че имаме такъв един феномен на над 100% спад спрямо миналата година на не само на броя, но и на стойността на самите резервации, но пък Airbnb успяват сравнително бързо, много по-бързо от конкурентите си, да се възстанови, разбира се, не напълно, но до известна степен се възстанови особено през третото тримесечие, като ако погледнем само септември месец, спадат спрямо миналата година при Airbnb 17%, докато при конкуренцията като Expedia и Booking.com там има съответно 68% и 48% спад. Финансовите резултати, разбира се, Airbnb не очаква да излезе на печалба тази година и миналата година също не бе на печалба, тъй като инвестира изключително много в развитието на нови продукти. Услуги тази година разходите са много по-малко. Дори ако се фокусираме само върху маркетинг разходите, те бяха около 1,6 милиарда долара миналата година, сравнено с 500 милиона до момента за 2020 година. Също така Airbnb освободи 25% от персонала си, така че разходите са много по-малко. Приходите, разбира се, също са по-малко. На годишна база вероятно ще са около 35-40% по-малко от миналата година, но все пак това е по-добре спрямо от конкуренцията и това показва една устойчивост на модела на Airbnb, която им позволява и в момента да излязат на пазара. От компанията прогнозират, че търсенето на имоти чрез платформата ще се възстанови, когато икономиките се възстановят от шока от пандемията. Това обаче може да не стане скоро. При това положение дългосрочна акция ли е Airbnb? Има няколко неща, които бих взел предвид при евентуална инвестиция, като разбира се, това не е никакъв начин съвет за инвестиции, но това са неща, които стартираха още преди пандемията. Airbnb показа забавяне на ръста. През 2016 година, ако не се лъжа, беше пика на ръст от 70%, след което той става съответно 50, 40 и 29% през
2019 година. В дългосрочен план това е нещо, което аз бих се тревожил като потенциален инвеститор. Също така всички разходи, които бяха урязани, имат и реално въздействие върху броят имоти, които са в платформата, както и върху домените, които са много важни за Airbnb. Други неща, които бих така наблегнал, са другите продукти на компанията, които не успяха така да отлепят, не успяха да се реализират изключително добре. Именно преживяванията, които има в платформата. Другите са в S1 файлинга, който имат за първичното публично предлагане. Те са групирани заедно с нощувките. Това също е малко притеснително, тъй като все пак компанията се опита да се диверсифицира, да диверсифицира продукта и услугата, която предлага, но за момента не успява. Преди да продължим разговора, да. Нека да разберем какво още пише в документите за публичното предлагане, които Airbnb подаде. Нека да видим следващото видео. Да се насочим към заявлението за IPO на Airbnb. Компанията за пръв път разкри подробности за първичното публично предлагане, пусна финансови резултати и информация, която преди смяташе за поверителна. Това IPO се очаква да е от най-големите за годината, въпреки икономическите опустошения от пандемията. Повече ще научим от Кристал Ци от Bloomberg, която следи темата. Както се очакваше, откриваме ръст през третото тримесечие, но и удар от пандемията за 9 месечието до септември с спад от 32% на година. Това е за продажбите. 242 милиона спад. Но документите са над 300 страници и излязоха преди малко, така че ще има още. Да поговорим за някои от рисковите фактори. Airbnb казва, че може да не успее да постигнат печалба, което не е необичайно при заявленията на технологичните компании. Казват още, че темповете на ръст на приходите ще продължават в бъдеще да се забавят. Ще има още спадове в нощувките и развлеченията за година и че вируса ще продължава да се отразява негативно на бизнеса. Очевидно, Airbnb започна да се възстановява някакси в пандемията, но тя остава голям рисков фактор, въпреки позитивните новини за ваксина. Тя обаче още не е тук. Какво трябва да имат предвид инвеститорите, когато се чудят дали да заложат на тази компания? Точно така. Не е необичайно компаниите да посочват много устойчиви фактори на риска. За Airbnb трябва да се има предвид пандемията и последиците за бизнеса и операциите и финансовите условия. Понеже пандемията ограничава социалните събирания, е много трудно за Airbnb да продължи да развива бизнеса. И въпреки, че има инвеститорски интерес, те трябва да го посочат в проспекта. Тези спадове в печалбата и дори загуби може да продължат и може да не излязат на печалба. Отново, това е типично в документацията, която се подава преди IPO. Имах интервю с директора на Airbnb, Брайан Чески, в началото на пандемията. Той бе доста откровен колко ужасно е било, че удара по бизнеса е бил като на Титаник. Но и каза, че очаква компанията да се възстанови с връщането към основната си дейност. Виждаме в заявлението, че сега имат почти 7 милиона имота на платформата към края на септември. Компанията се оттегли от някои от по-експерименталните дейности и се върна към споделянето на къщи и апартаменти. Това според директора ще бъде основата в обозримо бъдеще. Дали ще е достатъчно от гледна точка на ръста за инвеститорите, които се чудят за перспективите за компанията?
Това не е единственото. Те направиха доста големи съкращения в пандемията. Понижиха си разходите. Близо четвърт от компанията бе съкратена, както знаем от прочутите съобщения на чески към служителите, за които съобщихме. Продължаваме разговора с Борис Павлов, изпълнителен директор на Flat Manager. Господин Павлов, има ли яснота за какво в Airbnb ще използват набраният капитал при IPO-то? Ще инвестирате изключително много, според мен, в това да навлязат още повече в основния си продукт, а именно споделянето на домове. Евентуално могат да инвестират и в полети, но както виждаме, допълнителните продукти и услуги, които пускат до момента, не са отплатили инвестицията, която компанията е направила в тях. Така че сега ще се фокусират върху традиционния си бизнес, като наблегнат малко повече на дългосрочни найми. Това е така тенденция, която забелязваме, особено по време на пандемията. Хората масово запазват апартаменти за по-дълъг период от време, както и за работа от не вкъщи. Това е една тенденция, която наблюдаваме. Work from home малко-малко се трансформира и става work from anywhere. Дори хотели го предлагат това нещо. Ние също пускаме съвместно с столичен 5-звезден хотел такъв продукт. Да, какво се случва с отдаването под наем на имоти в Airbnb, имоти в България през тази платформа? Колко бяха апартаментите пуснати в платформата преди пандемията и колко са сега? Пикът бе през ноември месец 2020 година. Имахме малко над 10 000 имота в България, които около 3300 в столицата. В момента броят им спадна драстично. Забелязахме спад до около 55% спад. Малко има възстановяване на пазара, но все пак имота са около 6000, а в столицата около 1800. Това доведе, разбира се, до така сравнително добра заетост през месеците септември и октомври, на сметка на април и май, през които апартаментите бяха празни. Благодаря ви много за това включване. Борис Павлов, изпълнителен директор на Flat Manager. С него обсъдихме предстоящото първично публично предлагане на Airbnb.